Предстои ни много лут уикенд. Ама стига си ял! Дигнаха ни колата! Затова останете да гледате. С един куршум, два патици, двама патки, двама патици. Днес е събота, 15 август. В момента е 2 след обяд. Свършвам работа и отивам към София да взема Ачо. Тази вечер сме на юбилей на майка ми. Утре сутринта в неделя трябва да тръгнем за Созопол и в понеделник трябва да се върнем. Защо трябва да отидем за един ден до Созопол? След малко, като се включи Ачо, ще ви разкаже. Здравейте, ето ми и мен, в цялата ми прелест и в цялата ми красота. Отиваме на купон. сега на морето, защото диджей Панчо, с когото толкова дълги години все още си работим, ще има участие, защото е диджей и ще има участие в бар Игуана Бич или Игуана Бар Бич. Игуана бар Смокиня. Ще отидем тъкмо хем на плаж, ще пием. Да не забравяме, че тая вечер ще пием първо. Да, и значи отзад ли още дамаджана? Не, няма я вече. Майка му такава голяма дамаджана с ракия донесе, аз така се зарадвах като видя. Макар че не пия ракия. Hello darkness, my old friend. Да, Мислих си, и че е никой от вино. нас не пие. Доктор Радева Мислих, че е вино и толкова много се зарадвах като видях. ни е забранила да пие вода. Да, отиваме, за да гледаме диджей на плажа и да се радваме на живота. Добро утро. Днес. Баница, Баница, дай ми още баница. И сега тръгваме към Созопол. Той вече тъпче. По-малко. Да дойде да ми каже, ще му сложа да иде. Ама не да взима цялата тава. Няма малко. Няма малко. Money, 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 always sunny in a rich man's world. Ние сме си вече в Airbnb-то, много е сладко, между другото. Той го намери. Първо искам да ви покажа гледката и след това ще ви покажа самото Airbnb. Намираме се. Много яко. Много е красиво, дисата доволни, жената Дисата, е тя. кучетата Той- сме ги пуснали, всичко наред. Отходната врата, както винаги, навсякъде, както и по хотелите. Това съм аз, здравейте. Искам да видите на банята душа ни е на Мерцедес. Не скъпото, на лукса. Иначе, Самолета, хеликоптера. това е банята, да. Туалетка, начуга за се вижда. Това са ни леглата. Тук има един футиол. Много е яко, но гледката определено е много добра. Има много хубаво легло, което е по-твърдо от чорапите, сандалите на баба ви. Аз съм свикнал да спа на меко. Аз съм принцеса. Ставам да се обличам и тръгвам. Ама стига си ял! Ето. Ето ни аутфитите, готови сме. Той е по-бански, с чехли, ама аз, тъй като не мога да шофирам по чехли, ще си ги взема в раницата. Отиваме На купон. до смокинята с колата. Отиваме с колата, да си вземем по едно мохито в ръката, да живеем. Вижте, с дзадзики много Да, е хубаво. моля, спонсорирайте го, спонсорирайте ни, защото много ги ядем и ги обожаваме тия неща. И ако не ни спонсорирате, скоро ще станем без пари. Аз винаги съм бил без пари, така че се знае. Така се слага слънцезащита. Оказа се, Много съм висок. за първи път е висок за нещо. Сяка, че да не казвам какво се е случило. Искам да видите моята кола как се различава от всички други. Смисъл, и аз съм паркирал уж, ама... Ама наобратно. И не само, вижте, аз съм накриво. Го предпазителя, който падна между другото на магистралата отдолу, това се намира отдолу под колата. И ето тук, и тук е било с 2 болта, но са паднали и имаше само ето тук. Аз го отвих с ножицата от първа до лекарска помощ. Понеже клиповете, които гледате сега, имат копирайтед музика на фон, ще ви разкажа една мъничка история, защото не ми се занимава да търся друга музика. Така, когато бях малък, имахме едно кученце на име Юлчо. То не беше кученце, а куче, голямо куче. Той нямаше никаква злоба в себе си. Не можеше да напада, не искаше да напада, не се ръмжеше на жите пака диди си вода. Оди си вака да пат душите, да не сте да депат, а диште да бат не да пелек. Обът сте ждат мададо. Свършихме прекрасна работа, направихме много хубави кадри за Панчо и всъщност той, аз не. Аз просто седях и пиех. Той работеше и сега отиваме да изненадаме Хриси и се надяваме да си е на будката, на щенда, на будката. Да не е отишла на някъде, да е на работното си място и отиваме да я изненадаме. Моля, Тя не знае. Трябва време да пуснем... Чакай, че толкова има тип в очи. Какво? Ми чува се на това.
Значи нямаше как да сме тук на Сергията при тях и да не си направим карикатура, затова сега е наш ред. Наш ред е. На живо, за първи път идвам при тях, между другото, и съм супер щастлив. Как няма да те намеря? Аз знам от видеята ти точно опътване къде да стигне до църквата, след това наляво и коя Сергия си. Всичко знам. И съм ви показвал новище на Сергията горе. Сме аз и Ралица. И красим хубавата Сергия. След това слагам тебе и Ячо до това и едно също дете така да се... Да, вярно. Екстра. После до също някой. Аз бях сигурен, че ще бъде нещо свързано с Хари Потър. Аз бях убеден. Те хората сигурно ви поискаха. Бях убеден. А ти си с гитара. Да. Значи тук що се върнахме от Хриси и тя ни направи страхотна карикатура. Просто направихме си деня, както на нея, така и тя на нас. Сега сме дошли да ядем, чакаме си храната. Аз чакам, вече час и свиря то сигнал. И след това, сега тя като свърши в 11 работа, отиваме в едно барче да си поговорим още и така. Намираме се в ресторант Оазис. Искам да ви кажа, че който готви тук Евала на готвач. Как беше храната? Без мълвене. Наистина адски вкусно. И след малко ще ви покажа сметката, да видите какво е, нали, като цени, защото много хора казаха, че в Созопол е много скъпо и сме в много красив ресторант. А тук има детски кът за всички деца, които, да, от тук са родителите им от другата страна. Ето може да не видите сметката, вижте колко много неща сме яли и погледнете колко е нормално, всичко е в евро, нали, естествено, това е ясно. За двама души сме яли толкова много храна и толкова много вкусна, така че вие преценете дали е скъпо или не. Кой месец сте, извинете? Как аз гледам някъде в четвърти? Не си надувай така, корема ще заболи. Легнахме си. Алелуя! Много съм дебел. Не знам как ще ставам за полза. После трябва да станем, защото към 11 часа Хриси иска да отидем да се видим някъде. Въпросът е, вие като си апнете, лягате ли си после, защото ние не можем да станем? Значи сега часът е 1:12, след полунощ. Вече тиквата е станала на каляска. Тиквата е. Прибираме се към Airbnb-то. Бяхме с Хриси и със Светло, не можем да се наговорим. Отиваме да спим, защото умираме. Много. Аз трябва да кача още стълби. Всички трябва да качим още стълби. То тук е малко. Добро утро, хора. Часът е 10:30. С нощи мисля, че стояхме до към един и нещо, докато се оправихме, легнахме. Не знам Хриси и Светло до кога са седяли, ма те са от 10 на работа. Сега, ако се оправим, трябва да напуснем Airbnb-то в 11, сега е 10:30. Не знам какво ще правим. Какво ще правим също сега, като излезе? Ще отидем на плаж. Не отидохме на плаж. Гривната на Ачо се е заплела. Цари хаос. Как да го... Олеле, ама какъв възел си направил? Аз не съм, то само се направи. Интересното е, че града е малко като при нас, като в Луковит. За да отидеш до едно място е да обиколиш целия град, да отидеш на къде ли не, за да се върнеш. И тук се оказа, че по-скоро е по-добре да си ходим пеша. Ще разплетеш ли днес къде ли? Не, помогнете ми. Вой, горкия човек. Учите му колата. Слагайте скобата! Ето ви смърдливите пари! Като е спрял където не трябва. Така ли? Да, малко контекст. Ние вчера щяхме някъде тук да паркираме. Да, ние без малко да паркираме, между другото. Сега това може да е колата. Може да е нашата, да, вярно. Вчера ние също се засилихме да спрем тук, обаче жената излезна от Airbnb-то отгоре. Между другото, тя каза, не, в никакъв случай тук не спирайте, сега ще ви кажа къде. Благодарим на жената. Напуснахме си вече нашето Airbnb, много сладко. И отиваме до Хриси да я видим дали е отворила. Отново. Тя не може да се отърве от нас тия 2 дни. Спокойно, Хриси, след малко си тръгваме, не се притеснявай. И ще отидем да ядем някъде. Тя вчера ни каза, че има такива закусвални там долу, да. Гладни сме. Да, ама я няма още. Аз забравих, че толкова рано няма как да я видим Хриси. Продължаваме да ядем, защото тя е от по-късно. Ето какво ще закусваме. Искам да ви кажа, че тук не знаят как се казва. Това тук се казва розичка, а това кремвиршка. А по нашия край това е балатонка, това са миленки. По нашия край това е милинка, това е кремвиршка. В София, да. Ачо се е наредил за кафе при Изи. Аз пия нормално кафе, защото ми е твърде рано за онези по-сладките неща. Между другото, дойдох в Созопол по 2 причини. Да видя Хриси, да свърши 3 причини. Да си свърши работа Ачо и аз да видя и Марти. Обаче Марти не е на смяна в кафето на Изи, защото той е в Лондон, на Ариана Гранде. Interviewing Nickelodeon stars Ariana Grande. Не се видяхме, Марти. Не се видяхме и този път. Ето го на Ачо кафето. Ти какво си поръча? Синьо кокосово созополско лате. Харесвам просто как изглежда, затова исках да го взема за влога. Опитай да видим. Да, каза ми да го разбъркам добре. Оле, колко хубаво си смесва цветове. Слуша на кафе като цвят сега. Зелено някакво. Да, уикет.
Ами да, Да, какво? много е хубаво. А, добре. Ето кой дойде най-после на работа. Ние минахме между другото преди половин час, но те нямаш Ние още. се отварям в 11. Как така отваряш толкова късно? Мисля, От 11 до 11. от 11 до 11. Беше много хубаво с нощ, не можахме да се наговорим. И си тръгвам след малко. 2-3 часа, не знам колко се слушахме всякаква музика. От дълбока чалга, фолклор, Финиас и Фърб. Да, минахме през всички Дисни филми, слушахме малко аудиокнига, слушахме въобще. Да. Вече сме малко преди София и спряхме в Хепи да ядем. Да. И сега ще ви покажем какво ядем. Защо ме виждате наполовина, не знам. Аз ям свински гирус, много апетитно. Тук имаме крем супа и чебата. Моля ти се, не я разливай. 10-15 минути и ядем и продължаваме. Ами, преди малко оставих Ачо в София, аз се прибрах и преди да влезна да се изкъпя, искам да обобщя, че това беше един страхотен уикенд. Да, не доспал съм си, но смятам, че приключението беше хубаво. Пътят е супер много за 24 часа отиване и връщане определено. Супер много се радвам, че видях Криси, защото супер много ми липсваше. Имах нужда от нейната прегръдка определено. Завършвам този влог с наистина пълно сърце и една широка усмивка.